Хора, август месец е и имаме много нови продукти. Палатки, въдици, осветление, дрехи, столове, какво ли не, каквото искате. Започваме с новата серия EOS палатки, която се доказа с времето като перфектната комбинация от цена и качество. Биваците от серията EOS Pro вече доказаха огромната си популярност в цвят каки. Те предлагат на риболовците страхотна стойност за парите, без да правят компромис с важните екстри. А сега моделите за един и за двама души се предлагат и в разцветка Fox Camo. Изработени са от 100% полиестер, с камуфлаж на Fox и воден стълб от 8000 мм. Осигуряват надежна защита от стихиите, а тъмното ламинирано вътрешно покритие спира силната светлина и пази бивака по-хладен в слънчевите дни. И двата модела разполагат с разгъваща се конструкция, голяма предна козирка, заден мрежест отвор срещу комари и специални чупещи се сглобки за идеално напасване на рамка. Вратата тип пощенска кутия се предлага с опция за мрежа, PVC и плътен панел, а предната част може да се навие изцяло за тип навес с отворена предна част. Вътре ще намерите удобни мрежести джобове за багаж и централна халка за закачване. И двата бивака се доставят в комплект с рейки за буря, дъно, здрави колове за забиване и чанта с цип. Достъпни, практични и вече в разцветка Fox Camo. EOS 2 Broly System. Системата EOS Broly ви дава всичко необходимо за едно пълноценно убежище край водата, при това на супер цена. Създадена за млади риболовци, начинаещи или за всеки с по-ограничен бюджет, тя предлага надежно представяне без излишни усложнения. В цвят каки EOS Broly System е изработена от 100% полиестерен плат с воден стълб 8000 мм, което ви гарантира надежна защита срещу време. Тъмното ламинирано покритие намалява проникването на светлина, правейки укритието по-хладно и комфортно в ясни дни. Здравата стоманена овална рамка създава практично и стабилно убежище, а двупосочната врата тип пощенска кутия е с вградена мрежа, както и с опции за PVC и плътен панел. Предният панел също може да се навие назад, за да направите отворен преден навес, което ви дава голяма гъвкавост на водоема. С тегло от едва 7,7 кг в комплект с каишка за въдици, рейки за буря, леко дъно и колове, EOS Broly System е опростено, практично и достъпно решение. Бивакът EOS за двама човека е проектиран така, че да предложи невероятно съотношение цена-качество. Просторно и практично укритие на достъпна цена. Базира на нашите популярни биваци EOS 2, той е с дизайн с две дъги и щедра козирка за допълнително покритие. Тази оголемена версия ви дава още повече място, достатъчно за две кресла размер XL, допълнителен багаж и по-голяма височина за максимален комфорт. Изработен е от същия плат с 8000 мм воден стълб, както и другите ни биваци от EOS серията. Отпред ще откриете двупосочна врата тип пощенска кутия с вградена мрежа и опции за PVC или плътен панел, което ви дава гъвкавост при всякакви условия. Предлага се с леко дъно, здрави колове и чанта с цип. Това е голям и практичен вариант за начинаещи риболовци на дълги излети или всеки, който търси сериозно пространство в рамките на бюджет. Предлага се и допълнително покривало EOS 2 Person Skin, с което можете да направите двойна изолация. То помага за по-добра изолация през зимата и охлаждане през лятото, намалява конденза и създава допълнително пространство за багаж отпред. Просторен, практичен и с изключителна стойност, бивакът EOS 2 Person е създаден за риболовци, които искат повече място, без да плащат луди пари. Преминаваме към любимата на всички категория, а именно въдиците. Ще започнем с обновената бюджетна серия EOS XC, а след това ще преминем към нещо изключително красиво, а именно X4-ките, този път в черно. EOS XC въдици. Представяме ви въдиците EOS XC, най-новото попълнение в серията EOS, създадено да предложи гладко представяне и страхотна стойност за парите си. Основното подобрение тук са леките водачи с керамична вътрешност, които помагат на влакното да се движи максимално плавно по въдицата. Това гладко оплъзгане се усеща особено силно при вадене на риба, риболов от лодка или при далечни замятания. Изградени върху лека карбонова бланка с ниско съдържание на смола, въдиците
EOS XC дават едно чисто, бързо усещане и притежават здравината, нужна за съвременния шаранджийски риболов. Те разполагат с висококачествен макродържач Fuji 18 мм DPS, дръжка с цяло японско свиваемо фолио и ергономична оформена тапа в края. Моделите с дължина 12 и 13 фута са с 50 мм стартов водач, докато 10 футовите са с 40 мм. В матово черно, с скромни маслинено-зелени детайли, въдиците EOS XC съчетават гладка работа, изчистен стил и страхотна цена. Представяме ви въдиците Horizon X4 Black. Освежен външен вид за нашата вече доказана серия, която запазва същата топ производителност и невероятна стойност. Изградени върху високомодулна многопосочна карбонова бланка с пълна 2К карбонова оплетка, те осигуряват леко и стегнато действие. Въдиците разполагат с черни водачи срещу усукване на влакното, макродържач Fuji 18 мм DPS и дръжка с цяло свиваемо фолио. Моделите с дължина 10 фута са с 40 мм стартови рингове, докато всички останали версии са с 50 мм. В завършен матово черен цвят с маслинено-зелени надписи и дискретни детайли, въдиците Horizon X4 Black предлагат също доказано представяне, но с нова, по-остра и модерна визия. Следващото, което ще разгледаме, са столовете, осветление и една много интересна система за преобразуване на вашата количка. Столът Camlite Guest Chair взима един от най-популярните ни модели столове и му придава пълна камуфлажна визия в стил Fox Camo. Лек, компактен и лесен за пренасене, той е идеален за риболовци, които обичат да носят минимално оборудване или пък да ви е под ръка, когато ви дойде гост на гости. Той разполага с удобни подлакътници с EVA покритие, здрава рамка в цвят каки и практичен сгъваем дизайн, който се побира компактно за лесно транспортиране. В емблематичния ни камуфлажен десен Fox Camo, столът Camlite Guest Chair е едно просто надежно и страхотно изглеждащо решение за сядане. Лампата HALO200C е опростено, надежно и презареждаемо осветление за бивак. Компактна и лесна за употреба, тя осигурява до 320 лумена бяла светлина, което ви дава перфектна осветеност при разпъване на лагера, връзване на поводи или подреждане след залез. Тя разполага и с режим на червена светлина, идеален за по-слабо и ненатрапчиво осветление вътре в бивак. Захранвана от 1500 мА литиево-полимерна батерия, лампата HALO200C се зарежда през USB-C. Може да бъде закачена за вградената халка или фиксирана на място благодарение на магнитната основа и металната планка за закрепване. HALO200C е надежна лампа за всеки риболовен излет. Комплектът за добавяне на задни колела Barrel Rear Wheel Conversion е лесно надграждане, създадено да направи пренасенето на багажа ви още по-лесно. Този комплект задни колела превръща съвместимите колички на Fox от фиксирани задни крака в подвижни колела, което помага за подобряване на стабилността и маневреността при пренасене на тежки товари. Той е съвместим с моделите Voyager Barrel, Explorer Barrel и Transporter Power Barrel. Монтажът е бърз и елементарен. Просто сваляте задните крака на рамката, плъзгате тръбите на колелетата върху нея и ги затягате с помощта на винтовете. Лесен за монтиране и идеален за риболовци, които носят повече багаж. Този комплект е изключително полезна добавка за вашата количка Fox. Да, успяхме. Най-сетне зелена туба за вода от 5 литра, чието размери пасват идеално на количките Fox. Коловете за въдици Black Label Camlock Bend Sticks се завръщат. Изработени от 16 мм черен анодизиран алуминий, те разполагат с надежна уребрена повърхност за по-добър захват и заключваща система Camlock. Моделите PowerPoint разполагат с накрайник тип бургия за лесно проникване в земята, като Т-образната дръжка е прибрана вътре в самия кол. Предлагат се в стандартен размер от 6 инча, както и във версии PowerPoint от 9, 12, 18, 24 и 36 инча. Стоманената бургия Stainless Auger е създадена да пробива пилотни отвори за вашите колове и аксесуари, което улеснява разпъването на по-твърди терени. Тя разполага с агресивен накрайник от неръждаема стомана и диаметър 10 мм, създавайки отвор, който е по-малък от повечето колове за максимално стабилно закрепване. Т-образната дръжка се съхранява вътре в конструкцията и се достига чрез развиване на предпазителя за дланта с ярка оранжева дръжка за удобство и вграден
нивелир, Tenless Auger е прост и практичен инструмент за безупречен монтаж на брега. Държачът за дръжка на въдица Black Label Butt Cup е идеален за закрепване на въдиците, когато ловите с вдигнати нагоре върхове. Вътрешните гумени ребра захващат дръжката на въдицата за допълнителна сигурност, докато скосения отвор позволява бързо и лесно вдигане при кълване. Той разполага също с дренажен отвор за оттичане на водата и резба от нераждаема стомана за дълготрайна надежност. Навън все още е мръсна жега, но това не значи, че зимата не чука на вратата. Точно заради това имаме и нова серия с зимни дрехи, която ще разгледаме сега. Зимният костюм Fox Collection версия 2 Winter Suit е създаден да ви пази топли, сухи и комфортни през най-тежките зимни риболовни излети. Състоящ се от яке и гащеризон, панталон с презрамки, той разполага с 8000 мм воден стълб, лепени шевове и DWR PVC покритие. Топлата изолационна вата по цялата дължина задържа топлината, а якето включва регулируема и сваляща се качулка, джобове с цип, регулируеми маншети и ластици в долната част за идеално прилягане. Гащеризонът е с еластични регулируеми презрамки, джобове за ръце с цип, подсилени области на колената, регулируеми крачоли и двупосочен основен цип. Зимният костюм Fox Collection версия 2 Winter Suit се предлага в размери от S до 4XL. Хибридното поларно яке Explorer Hybrid Fleece Jacket е проектирано да ви топли и да ви е удобно както на водоема, така и в ежедневието. С изолационен пълнеж, регулируема качулка и ластици за стягане на кръста, то помага за задържане на топлината, като ви осигурява сигурно и комфортно усещане. Дискретният джоб на гърдите с цип и джобовете за ръце с цип осигуряват удобно място за съхранение на дребните вещи от първа необходимост. Ватираното яке Explorer HD Quilted Jacket съчетава подплатена ватирана материя на тялото за отлична изолация, комбинирана с меки поларни панели в горната част и на ръкавите за максимален комфорт. Джобовете за ръце с цип пазят вещите ви сигурни, докато регулируемите ластици на талията помагат за задържане на топлината, когато времето стане по-студено. Практично, удобно и лесно за съчетаване на пластове, якето Explorer HD Quilted Jacket се предлага в размери от S до XL. Имаме и 3 нови зимни шапки в серията Sherpa Tech Beanie в камуфлаж, HD Bobble в черно и шапка тип Trapper Hat в зелено. И за финал маратонките Classic Trainer. Това са изчистени ниски обувки, проектирани за всекидневен комфорт както край водата, така и извън нея. Те разполагат с подплатена яка около глезена, подплатен език и умекотена вътрешна стелка за комфорт през целия ден. Опростени, практични и лесни за носене. Ами, това е за сега, хора. С това приключваме представянето на продуктите за август месец, като, разбира се, ако имате нужда от повече информация, винаги може да посетите сайта на Fox на адрес foxin.com, да ми пишете на мен за консултация или просто да се абонирате за канала за бъдещи ревюта. Това е от мен. Чао и до скоро!